Добър вечер. В деня на национален траур отдаваме почет на жертвите в Хитрино. Петима от загиналите 7 вече са идентифицирани. Все още остава тежко състоянието на 4 от 30-те ранени след избухването на цистерните с пропилен, които бяха превозвани от частна фирма в събота рано сутринта. До момента разследването показва, че влаковата композиция е преминала през гарата с над 70 км в час. Скорост, която е за равен участък, а не за такъв с отклонения, уточни началника на Националната компания железопътна инфраструктура Милчо Ламбрев. За момента това изглежда и най-вероятната причина за трагедията – превишена скорост, която води до скъсване на връзки между вагоните и излизане от релсите. При това излизане и удара на цистерната се е получил течна газ, който вероятно се е запалил. Въобще на всички към ситуацията, към така трагедията на хората, но на вас като на журналисти казвам и на хора, които основно информират, че обективната и основната информация се предоставя от членовете на щаба. Тя се проверява и е от най-достоверните източници, с които ние разполагаме. Казахте, че най-трудното предстои за премахване на евакуацията и кога хората могат да се върнат окончателно? Мисля, че е рано. В момента да даваме срокове, правиме всичко възможно да работиме в темп, който да гарантира, както и предишните дни казах, да гарантира сигурността на работещите, на място, на гражданите и разбира се да се справиме по-бързо с тази ситуация. Да кажа, от гледна точка на медицинското обезпечаване и на дейностите тук, тук остават на постоянно дежурство 5 екипа на спешна помощ, за да може да подсигурят всички евентуални развития на събитието. От гледна точка на последиците на обгрижването на пациентите, жертви на трагедията от събота. Към момента в двете болници във Варна и в болницата в Шумен имат общо 13 пациенти. От тях трима, двама в Света Марина и един във военно-морската болница във Варна са в стабилизирано тежко общо състояние, все още с опасност за живота. Другите постепенно състоянието им се подобрява и към момента няма остари за живота им. Да кажем, че днес с нареждане на директора на районната здравноосигурителна каса в Шумен, всъщност е разпоредено и са уведомени всички аптеки и всички практики на лични лекари. На базата на това, че жителите на Хитрино, които са евакуирани, са локирани при техни близки в околни населени места или в център за настаняване в Шумен, всяка една аптека и всеки един личен лекар, независимо от това дали това са техни пациенти, само срещу рецепта, без допълнителни документи, ще издава и ще им предоставя нужните медикаменти, заплащани от касата. В това няма да има проблема. Личните лекари ще могат да ги обслужват и за това е създадена нужната организация. Днес, знаете, се случи да кажа защо е риско на практика. Защото при 100% планиране винаги има нещо, което не можеш да предвидиш. При премахване на контактната мрежа се разклатиха стълбовете и на практика бяхме пред риск един от спомените стълбове, заедно с носещата ферма, да попадне върху пълна цистерна и оттам до непредвидими последици. Това имам предвид, че нещата са рискови все още. Овладяхме ли тази ситуация с този? Да, овладяхме, но наложи час и половина-два да спрем преточването на това вещество. Продължават дейностите по обезопасяване на терена. Това, което обаче ние правим, областният кризисен щаб, е да се опитаме да овладяваме напрежението, което вече се създава сред жителите на село Хитрино, които са евакуирани в съседни села, в Шумен и там, където имат близки. Това, което правим, което вече сме направили, разкрита е банкова сметка, набирателна банкова сметка, от която могат да се възползват всички, които желаят да помогнат. И тук искам да кажа, че много са хората, които искат да направят това. Това, което правим, е осигуряваме минерална вода за населените места, в които няма такава.
Освен кампаниите за набиране на средства и фирмите, които се впуснаха в това да подпомагат пострадалите, правителството в оставка отпусна 10 милиона лева помощ за Хитрино. Половината от сумата е преведена по сметките на общината днес. Средствата са за изграждане, възстановяване, реконструкция и ремонт на общинска собственост, включително инфраструктура. За другата половина, през Социалното министерство, ще бъдат отпуснати храна, лечение и социална закрила. Премиерът Бойко Борисов съобщи, че е получил уверение от Европейската комисия по две от програмите за транспорт и за селски райони да се преведат пари за инфраструктурата край сърцето. Димитър Патарински е край Хитрино. Здравей, Митко! Добър вечер, Майя! В деня за национален траур скърбим за загиналите от експлозията в Хитрино. Излучваме наживо. Ако се върнем назад в годините, преди 149 години, първата ЖП катастрофа е регистрирана в Хитрино. Тогава инцидентът е между пътнически и товарен влак. Иначе, ако трябва да обобщим етапите от кризисната ситуация тук в Хитрино, утре се очертава да бъде всъщност най-опасният ден. Тогава се очаква да приключи и етапа с най-важната част. Тогава трябва да бъдат източени цистерните с гориво и да бъдат откарани в Бургас, след което 60-тонният кран трябва да бъде разположен на терен, за да се премахнат щетите от експлозията и дерайлиралите вагони. Това, което можем да кажем, е, че екипите работят при повишена среда на риск. Те също са потенциални застрашени от риск хора. Така че това е информация, която даде главен комисар Николай Николов. Днес всъщност е имало и критичен момент, при който при премахване на контактната мрежа електрически стълбове са се разклатили, което е усуетило за около 2 часа работата на екипите. Продължава да идва и съпътстваща информация от болниците, където са настанени хората, които са с опасност от живота вследствие на експлозията тук в Хитрино. Иначе нашият екип, буквално когато успя да дойде на терен, се срещна с хора от Хитрино, които са при своя близки в съседното село, което е само на 3 км от Хитрино, село Тимарево. Там успяхме да разговаряме с хора. Разбира се, това, което можем да обобщим от разговора, че има сред загиналите цяло тричленно семейство. Също така и жител на село Тимарево, който е в неравностойно положение, но обикновено се срещал с приятели около района на гарата в Хитрино и всъщност съдбата му там е приключила. Иначе другите интересни моменти от това, дали хората вярват, че скоро нещата ще се оправят, дали всичко това, което прави държавата, ще има конкретни резултати, защото зимата тук отново напомня за себе си. Нашите зрители ще могат да видят в 22 часа. Тогава сигурно ще видят и други интересни акценти. Сега отново към Майя Костадинова и всичко това, което предстои в денят на живо. Ние оставаме в Хитрино и следим съпътстващата информация. Майя, към теб. Лека работа на теб и на екипа. Димитър Патарински от Хитрино. Ние продължаваме в студиото с председателя на Транспортната комисия в парламента Настимир Ананиев. Добре дошли, господин Ананиев. Добре. Се случва така, че по неприятни поводи се събираме или поне идеята ни за вашето гостуване винаги се променя и минаваме с нещо друго. Щяхме да си говорим с вас за мандата, но няма да политиканстваме и няма да ви питам. Мисля, че в деня на траур е редно. Да. Дайте по същество. Да говорим за това, което се случи в Хитрино, информацията, с която вие разполагате до момента. С факти нека да говорим. Какво знаете вие за това? Имало ли е взрив или не е имало взрив на тези цистерни с пропилен? Всички факти, които до момента са събрани, говорят, че най-вероятно имало взрив. Но въпросът е как всъщност се е случил този взрив. Тъй като цистерните, те са доста добре обезопасени.
И това го доказват всъщност другите 12 цистерни, които са излязли извън релсите, но те не са се взривили. При тях имало теч, имало и запалване, но не имало взрив. Тъй като самия взрив, взривната вълна е срутила всичко наоколо. Няма как да не е имало взрив и да имаме толкова много сериозни последствия. Мисля, че днеска излезе официалната за 26 жилища, които са тотално... Те казват жилища, да, може би апартаменти, но 26 жилища, които са тотално необитаеми и които нали, за това се отпуснаха и средства да бъдат възстановени. Ние видяхме и кадрите, между другото БНТ разпространиха националната телевизия. Кадри могат колегите да ги пуснат отново, за да видят. Изглежда опустошено. Но няма как това да стане без взрив, нали, разбирате? Затова има взрив и взривна вълна, затова и даже отдалечените къщи в селото са изпотрошени самите прозорци. Така че няма как да не е имало взрив. Въпросът е, че експерти, които наблюдават кадрите, естествено, те не са отишли на място и не знаят за какво става въпрос, но се твърди, че няма взривана цистерна. Няма кратер, няма... Въпросът е, че как ще се счупат едни прозорци, които са на 200, 300, на 600, на километър. За мен лично е имал взрив и това, което аз съм обсъждал с експерти, че най-вероятно вътрешния балон на цистерната е била нарушена неговата цялост. Знаете, че самия газ се превозва в течнено състояние, под налягане, но в момента, в който това налягане се премахне, той минава, сменя физическата си форма и преминава в газ. Най-вероятно балона, така наречения в цистерната, се е спукал. Този газ е излязъл навънка и се е получила волтова дъга. Тук говорим за електрически локомотиви и двата, които са дърпали транспортната, има преди цялата композиция. Те са били два електрически локомотива. Най-вероятно се получила волтова дъга, която е предизвикала този взрив на този газ, който е изтекал от тази цистерна. Тоест, искате да кажете, че не скоростта, за която вече е признато, че е била превишена, тя е била 70 км в час, което е било нормално за равен участък, но не и за такъв с отклонение. В случая с 30 км е била отгоре или 40. Трябва с 40 да се движите, са били с 70. Според вас причината не е в скоростта, а в нарушената цялост на този балон, за който говорите. Всъщност това е комбинация от различни събития, които са се случили. Опишете го. Високата скорост на влизането. Да ви обясня. Да. По принцип, когато се влиза транзитно през населено място и през гара, на която не се спира, скоростта е 60 км в час. Ограничението. Когато обаче трябва да се отклониш на коловоз, който е за изчакване, тогава това става с 40 км в час. В случая трябва да има отклонение. Да, точно това е интересното, че на следващата спирка, която е село Висока Поляна, е имало пътнически влак, който е изчаквал тази композиция да влезе в коловоза за изчакване, за да може пътническия влак да се размине с композицията в Хитрино. И всъщност... Тя е влязла, отклонила се композицията в Хитрино. Тя е тръгнала, нали? да се отклонява и тогава е станал всъщност инцидента. Но тук вече разследващите органи трябва да дойдат и да кажат точно как се е случило. Така наречената точка на възкачване, това значи къде релсите са напуснали всъщност линията, къде това се е случило. Свързано ли е, може би, с... както стана ясно, най-вероятно е имал висока скорост, но трябва да се прецени точно каква е била. Това ще стане ясно от двата локомотива имат паметни карти, които трябва да се разчитат с специален софтуер и които след разчитането им ще кажат всъщност с каква скоро се е движил локомотива, но за всичко е ясно, че те се движат над 60 км в час. Поне почти всички факти сочат в тази посока, да, за момента. Към момента няма съмнение. Това значи, че вместо да се влезе с 40 км в час в гарата, се влиза с скорост над 60 км, която ще бъде установена от разследващите органи. И тогава трябва да се влезе в този отклоняващ коловоз, където да се изчака пътническия влак. И според мен точно там се е получило самия инцидент. Но тук имаме комбинация, според мен, от скорост, може да има и технически проблем по самата композиция, тъй като машинистите, днес четах, че заявяват, че са чули нещо като придърпване или
скъсване в самата композиция. Въпросът дали това се е дължало на високата скорост или на някакъв друг технически проблем. Една от хипотезите, която се изказа, че може да има проблем с самия релсов път. Но аз лично, за мен това не е логично, тъй като ние имаме два локомотива, един празен 4-осов вагон, който е задължителен. И още 4 вагона, които са минали без точно проблем. Точно така, които са минали без проблем. И за мен не, че е невъзможно да се случи, защото имаше две от информациите, които излязаха, че е имало една от цистерните е била препълнена, а пък друга не е била напълно тази, която се е откъснала, имаше хипотеза, че може би не е била пълна и вътре, когато е висока скоростта, може да се получи едно люшкане, което евентуално може да обърне цялата композиция. Така че за това е много важно разследващите органи час по-скоро да имат достъп до самото място на инцидента. Там имаме прокуратура, имаме следствие. Имаме от екипа на Министерство на транспорта, което е звеното за произшествията. Имаме екип от Националната компания железопътна инфраструктура. Защо нямаме представители обаче на европейското звено, което разследва подобен не е такава практиката. Происшествие. А можем ли да поискаме? Аз мисля, че практика е обикновено, когато става дума за международни инциденти, например, ако влака беше с международни пътници или нещо, да се покани такова звено, аз лично не виждам да се налага такова нещо. Въпросът е, че ние сме много подозрителни и постоянно търсим нещо под това. Ето, например, собствеността на фирмата, след малко ще отидем и до там. И постоянно търсим нещо. Защо не каним сега ние европейските представители тук, които се занимават това звено специално с авио? Въпросът е, има ли нужда да се канат? Вие трябва да го преценяте. Не съм аз човека, който има пред. Аз съм представител на законодателната власт. Има изпълнителна власт, има експерти, които ще преценят дали ни е нужна експертиза или някаква техника, която не разполага българската държава. Ето, виждате как се случи с крановете. Ние нямахме крановете за нужния тонаж и поискахме от Румъния да се включат в това и те откликнаха и изпратиха тези кранове с по-голям тонаж. Така че за мен това ще го преценят разследващите органи. Имат ли нужда от някаква по-добра техническа експертиза? Но аз лично мисля, че нашите експерти са добре подготвени и могат да разберат какво точно се е случило. Но ако има нужда, аз не виждам проблем също да се покани и, и помощ от чужбина. Добре, довършете само мисълта си в тази посока, в която говорихте за увредената цистерна и за това, че балон вътре може да е бил. Това, което е като хипотеза, така? Е, че когато е трябвало от главния релсов път да се влезе в този изчакващ коловоз, но е влезе на висока скорост, там всъщност тази цистерна, която е взривената, нали, най-вероятно, тя е излязла от релсите и при сблъсъка си с... Че тя излиза, защото къса връзка всъщност. Не, тя може да излезе, защото се влиза с висока скорост. Представете си, че с висока скорост ви влизате в завой. Да. Защото отклонението всъщност, което то е всъщност един завой. И тя, ако е по-лека, както казахте, да. Така че това според мен е някаква комбинация, но след като се проверят всички факти, ще се види дали е така. Това е просто една хипотеза. При самото излизане от релсата се сблъсква, може би, с стълб, с нещо, което нарушава целостта на самата цистерна, която е направена по такъв начин, че да предпазва, например, ако има директен огън, знаете, че при самия взрив, който за мен се е получил, другите цистерни не са се взривили, защото там не е била разкъсана самата цялост на този вътрешен балон на цистерната. Имало е, разбира се, теч, който заявиха, че който е имал... Който и в момента пожарникарите все пак да, и доста време го владяваха. Но не е разкъсване на целия вътрешен балон, който се е получил изведнъж. Най-вероятно се получила волтова дъга или може да е всякаква искра, която нещо съвсем минимално, може и статическо електричество да взриви вече този разпукан балон и тази бърза смяна от втечнено състояние, която под налягане е било вътре в самата цистерна, най-вероятно се образувал газ, който се е възпоменил и се е получил този взрив, който е нанесъл всичките тези щети и загубата, разбира се, на 7 живота, съобразование на близките, знаете, 29 ранени има, 4 от които в много критично състояние, надявам се да се възстановят. Но най-важно тези цистерни, които в момента се доизточват, всъщност, това да стане час по-бързо, за да може да се даде възможност на разследващите органи да свършат работата. Представете си, че следващите 2 или 3 дена
така има заявки за сняг или за по-ниски температури. Това по някакъв начин би възпрепятствало така едно добро разследване. Аз се надявам това да не се случи. Така че час по-скоро е важно тези цистерни, които са извън релсите, да бъдат прехвърлено горивото, което е в тях, за да могат да бъдат с тези кранове, които са там, съвсем да бъдат накратко, преместени. Съвсем накратко, с две думи обяснете, защо в момента е опасно за хората да се върнат по местата си. Защо е опасно? Докато имаме тези цистерни, които са там, ето вижте днес каква ситуация се е създала. В момента, в който се преместили част от мрежата и от стълбите, така? От стълбовете, които са там, един от стълбовете се е наклонил много рязко и е имал възможност да падне върху една от цистерните. Това значи, че може евентуално да наруши пак нейната цялост, да излезе самия газ. Дай си Боже да се стигне до нов взрив. Точно така, да се стигне до нов взрив. Вдишването на този газ там обаче, пожарникари. Вдишването на този газ, който е в околностите, е може ли да бъде опасен за хората? Да, опасен е. Между другото, като гледам повечето репортери, които предават от събитията, там е доста ветровито. Така че представете си, ако излезе един такъв газ, който седи като облак и бъде разнесен в една или в друга посока. Така че е хубаво все пак гражданите да спазват това, което институциите ги уведомяват. Да работят по-бързо. Във всички случаи, но аз мисля, че е доста адекватна реакция на държавата, видяхме. Много бърза, много организирана. Аз лично мисля, че много добре се реагира в тази ситуация. Имайки предвид, имаше такива малко критики, че нали, правителството е в оставка и така нататък, но въобще не си пролича, че правителството е в оставка. Реагира се много адекватно за мен. Щом няма толкова ожесточени критики, значи можете да приемете, че за сега работата се върши добре. Въпросът е, че не е сега момента, може би, да се дадат такива оценки. Да минем към фирмата, тъй като все пак Транспортната комисия вероятно ще искате да отправите някакво питане за нея. Фирмата, която е била превъзложена въпросния товар, Булмаркет, частна собственост, офшорка, отново седи зад нейната собственост. Въпреки това обаче, собственика излезе и каза, че тази офшорка е цяло негова и че той седи плътно зад фирмата Булмаркет. Трябва ли подобни опасни товари да бъдат превозвани обаче от фирми със собственост в офшорни компании? Това трябва да се види забранено ли е по закон. След като не е забранено, значи е разрешено. Доколкото знам, това бях информиран от министъра, че фирмата е изрядна, няма инциденти до момента. Първият лицензиран превозвач в България, ако не се лъжа, от 2000, да, частен, от 2005 година, и вече два или три пъти е подновяван лиценза. А знаете, че за да се поднови самия лиценз, има правила, така, които трябва да бъдат спазени. Щом се е случило, предполагам, че са спазени тези правила и до момента не е имало инциденти с тази фирма и нивото на безопасност там, това, което беше казано, че е на високо ниво. Въпросът е, че трябва да се провери от всяка гледна точка, например, самите машинисти. Те, тъй като предполагам, че повечето хора са наясно, но пак ще повторя, самите мотриси са взети празни от румънската граница с наши два локомотива. Това са на частната фирма. Това е превозвача. Той предоставя само тези локомотиви, които фащат мотрисите, завеждат ги до Бургас, там се пълнат тези мотриси и навръщане вече в Хитрино се случва инцидента, навръщане в посока да стигна до румънската граница, да ги предадат на клиента, който обслужват. Така че е много важно да се провери какво е било състоянието на самите машинисти. Те ли са взели мотрисите, закарали и върнали? Имало ли някой, който ги е сменил? Колко часа са били на работа? И преди всички обстоятелства те трябва да бъдат проверени, за да се види за да се получи ясната картина какво се е случило. Може ли, например, някой от машинистите да е получил, да е пропуснал сигнализация? Защото с каква скорост да влезе самия влак и дали има отклонение, това се подава от сигнализацията и от стрелките, да, които ясно, са в системата. Да, стана ясно, че те са били включени, семафорите, сигнализацията, всичко е било задействано. Едно от обясненията е липса на опит от страна на машинистите. Аз, колкото чух, да между попитам... другото, един собственик, мисля, че днеска много ясно заяви, че един от тримата е с 10 години стаж. Бил е най-опитният, да, който да... Един от тримата, но ние за двамата, които са карали, не знаем всъщност с какъв стаж. Аз предполагам, че във водещия локомотив, който е Siemens 86-та серия, зад него е имал
английски локомотив, който е 87-ма серия. В първия е имало двама машинисти, във втория е един. Предполагам, че водещия машинист, така да се каже, този, който е най-опитният, е бил в първия. Почти съм сигурен в това, ще се очуда да е бил във втория. Втория той всъщност той помага на целия процес, но не е ключов. Ключово е първият локомотив. Тоест, пускате варианта да е липса на опит и от тук вече пък щях да ви попитам дали няма да искате по някакъв начин, доколкото имате правомощие, да има изисквания към тези опасни товари. Аз мисля, че може би малко ще насоча вашия въпрос на някъде другаде. За мен е много важно да се провери, например, началник гарите. Минават ли инструкция за опасни товари и по начина, по който трябва да минава една такава композиция през тяхните гари. Самите стрелочници, които се занимават с това, минават ли са по такава инструкция и биват ли те? Аз не го знам това. Имам предвид, в момента го проверяваме всъщност каква е процедурата. Те знаят. Знаела този въпросният стрелочник е казал, че двата семафора са светли, т.е. имало предупреждение за превишена скорост. Така че очевидно знаят как се работи с опасни товари. Те говорят за сигнализационната уредба. Друго е самите композиции, които превозват опасни товари. Защото например, при няколко месеца, да не ви подведа, може би миналата година, в Дупница, когато се обърнаха цистерните, но бяха с цимент. И тогава просто пак цимента се води като опасен товар. Той е прахообразен, но не е взривоопасен. Нали? И не се получи тогава, имахме пак, не се спомням, 5 или 6 цистерни, които се обърнаха. Но тук имаме много лошо стечение на обстоятелствата. Хитрино, самата гара, около гарата е развито цялото село. Там е полицията, са магазините, там е общината. Всичко е около ЖП гарата, защото самото село се е развило около ЖП гарата. Не е както на други места. Имаме село, покрай което минава влак или линия с гара, която може би малко да е увеличена или е в края на самото населено място. Тук това е в центъра и много лошо стечение на обстоятелствата, че точно в центъра се е взривило. Сега от една страна е добре, че се е взривило толкова рано. Един час по-късно там е автогарата. Трябва да има много хора. Да. Много хора щяло да има, които ползват различен транспорт. Там има също и такъв пазарен ден, в който идват от цялата област хора. Така че от тази гледна точка е добро стечение на обстоятелството, но е лошо, че повечето хора по това време са спяли, които са били в жилищата на окуси. Много от хора са били затрупани. Точно така. Това е допринесло и до толкова много жертви и затова днес е и ден на национален траур. Все пак ще се опитате да зададете тези въпроси, предполагам, и да разберете дали има... Във всички случаи, аз вече контрол. Съм предприял действие, за да получим цялата информация от всъщност свършена, кой си е свършил работата и кой не си е свършил работата. И след това, трябва ли нещо ние законодателно да предприемем? Все пак ние сме законодателен орган и народните представители, и комисията, и Народното събрание. И да видим, трябва ли някаква промяна в законодателството. Също така един друг дебат, който се подигна за преминаването на линии през жилищни квартали. Защото обикновено в повечето градове те минават през индустриални квартали или в края на градовете. Но с разрастването и на големите градове, и на София, и на Пловдив, те се оказват в едни жилищни райони, където имаме гъсто население. И трябва да се направи този анализ, да се види какви мерки трябва да се вземат и в най-крайен случай да се изместят и релси, които са минават през много гъсто населени места или поне оттам да не минават опасни товари. Добре. Много ви благодаря, Настимир Ананиев, при нас в студиото. Позволете ми само за момент. Всъщност, отказахте ли се от намерението да вземете мандата утре, който президента ще ви даде? Мисля, че започнахме с това. Да, казах, че няма да ви питам, но поне така или иначе вървим към утре. Затова да ви питам. Утре ще ми кажа. Още е днес. Деня на траура да не подигаме тази тема. Утре ще дойде. Сигурен съм, че ще има възможност за коментари и ще се видим как благодаря ще се развият. Благодаря ви много за участието в предаването. А иначе, какво научаваме за себе си в дните на национален траур? Поглед върху собствените ни действия обаче ще направим след минута с Анна Заркова. Интересно ще бъде. Останете с нас.